People, Masari, BK, Real Love, National Records, WWorks, OGB, Remix. Една история за момиче и момче. Една любов, една съдба, една раздяла. Защо винаги така се получава? Защо винаги любовта те предава? Защо момиче и едно момче ти обичаш, а тя пък не? Съдбата срещу теб пак се обръща. Искаш любовта, но тя не се връща. Пееш отново от лулато момиче да прегърнеш, дори за миг очите и да зърнеш. Няма как да стане, тя дори не знае кой си. Трудно е да осъзнаеш, брато, сам виждаш и живееш само за нея. За теб тя е твоята любовна фея. Край, оставаш сам, всичко свърши, студена сърце, любовта ти прекърши. Знай, тя със сигурност ще съжалява. Ще разбере, че любовта си е предала. Чувството става въпрос за любовните игри, за него и нея, за техните мечти, за всичките проблеми и дилеми, за всичките чувства наранени, за всичко, което тя му обеща, но защо по дяволите се оказа лъжа. Мечта, която не се реализира, факт, при който мисълта ти блокира. Чувство на омраза и тъга, защо ли това е неговата съдба? Защото един ден тя ще осъзнае, че много обича, тя ще си признае, момчето е вече дълбоко ранено, със следски мига в своя свят осамотено. И продължаваш да се бориш, чувствата си надълбоко искаш да заробиш. Ставаш роб на любовната илюзия, безпомощен си, защото ти загубя. В нашата история две души се разделиха, две кървящи сърца взаимно се нараниха. People, BK, Masari.